Здравейте, приятели! Аз съм Ивчо Помпичката и както сте видяли от заглавието, ние ще разгледаме една игра на ранкет. Победа с 13 кила. Беше доста интересна. За жалост не успях да я снимам, но сега ще видим реплей. Лайк, сабскрайб и чуваме се. Така. Тук летим. Май ще скипнем първо летенето, защото не са гледали летене със сигурност. Тук сме паднали вече. Скоро ще дойде първия екип. Тук аз чувам, че има някой. Обаче не знам къде и почвам да чупя. Аз си мисля, че тук ако чупя той ще падна долу. Обаче не падна долу и падна долу. Направо влязах долу и почнах тук да чупя долу. Влязах по него. Тук го чувам и той до мене. Хилвам се, естествено. Не знам това, по принцип, гайс, никога не цъкам с това нещо. Не знам защо реших да го взема. Тук го виждам как отива на там, обаче мислех, че ще избяга. Тук вземам той. Тук не го виждам, гайс, наистина не го видях. Той беше там отзади. И той се пада. Направо натисна тук и му твърда някаква работа и аз тук си изпълня. Също и други тръчичко стои. Бана, защото остава на малко. Тук вече почвам. Тук го целя за 23 лайт. Той е на малко и ми тръгва. Оп! Помпата и до там. Тук аз стрелям един. И си мисля, че е в колата. Не знам защо те изпомисля, гайс. Това ще е гръмната скала, обаче той излязъл и той се беше качил някъде на планината. Мисля, че ако се лъжа. И тук има един човек, обаче аз се лъжа. Направо го видях, он е отгоре мастони. И аз съм при този така. Так. 3 удара. Айде. Замина се. Тук този отгоре ма стреля. Писнат. Много пъти писнат този отгоре. Тук го кракнах. И той се крили тук, слага някакви стени, прави се на аватар от пихля на тази филма. Аз значение, както не. Тук решавам да се хилна, защото не знам защо. Явно съм бил на малко. Не, тук мисля, че бях на 170 и нещо. Близко сме дала, тук близко чувах хора, деца бият. Направо отивам, аз няма какво да чакам. Гайс, забележите къде. Аз тръгвам и си мисля, че някъде от и тук се убият, защото гледам някакви постройки. А пък той го убил тук. И аз не знам, аз гледам и съм се показал. И той ме вижда. И само виждам как се подава една синя такова. И го стрелям на него и чувам без да искам, нали? Не без да искам. На косъм, останах на едно гайс тук. Виждам бига, нали? Изяждам един банан преди той, виждам бига. Направо пия бига, няма какво да го чакам. Утвам глупости работи. Гайс, вижте къде го виждам. И го целях за 50 лайт и остана на едно избяга някъде. И тук, понеже имаше един зад мене, който не можа да го целят. Тук в ете жълтата част на... тук имаше точно един човек. И не можа да го убия. И... после... къде го видях, какво стана? Тук го виждам тук. Ще го целя, обаче той много бързо прилетя като някой... не знам какво. Той се заобгражда, обаче нямаше късмет. Узнам глупости работи, хилвам се отново. Тук става по-интересно. Не можах да го оцеля, гайс. Много съм между другото. Както и да е, той ма видя, не е проблем. И той се комва, от паника се комва водя. И влизам направо. Так, оцела. Направо умира. И взимам медальони. Всичко взимам. Добре, почти всичко. И виждам този другия отдолу до мене. Баунчето, ето го баунчето, което го бях ми посъден. И аз направо се планирам, защото нямам ни на патрони, за нищо нямам. И бягам, решавам да бягам. Тук се стъкнах в тъпата елха. И бягам и лудия идва при мене. Ето го. Тук слагам такова някой отзади, ама стъкна, обаче ще видя град. Тук е стъкнат на двамата в рампата.
се да взема SMG-то и от паника влизам в колата. Помпи глупост, работа всичко. Зад мен го виждам. Направо изгаврена, фул гаврена. Тука, той си мисля, че човек пък то бота. И отивам направо да го довършвам. Той се хила, обаче е супер открити. От кръченцата. Тука чувам, че някой пак ще би. Ето тука. Те. Гайз, вижте какво става сега. Там е човека. И аз се опитвам да се бия с него. Обаче не забелязвам, че тук има човек. И ме оцели с assault rifle. И тук някой ме краква. И викам, какво става, то след ме оцели. А пък аз бях сложил стена и тако, няма как да ме оцели, викам, какво става. И тук преди ме забелязвам, гайз, човек. Викам, аха, ти какво такова мръсно. Почвам да го целя, аз мисля, че още вътре, но той изляза отзаде. Тук съм панена, фул панена. Скачам малко, умря. И тук го виждам, гайс. Вижте го как идва. И аз направо скачам с медалона по него. Целям за малко. Как целям за малко, можа да го пия. Направо валя и се мишки и го приключвам. Ето го другия зад мен, и той приключва. Направо един кушвам. Тук много се бях панерал, гайс. Тук чувам кладовине. Тук с някакъв фул скенер беше и той. Тук сме... Тук вкраквам. Той улия беше само с една зелена пумпа. Фул скенер като цяло, гайс. Фул скенер. Чувам да го лутна този да видя какво има. Вече сме едно в едно, тук оставам едно в едно, нали? Тук може да видите горе в ало. От някъде ме стреля, не можах да разбера първо откъде ме стреля. Той е било някъде тук зад скалата. Мисля, че ако не се лъжа. Нещо от сорта на скала. Ето го. Ето тук не можа да го целя. Отново не можа да го целя. И отново не можа да го целя. Малко ще забързам и тук. Тук си мислех, че в храста ще падна в храста. Ама уви не беше паднал в храста. Тук отивам по-навътре в зоната. Писнат. И това тук презареждам, го виждам. 121. Оп, 121. Направо пускам токсики вода и 10.